Как се управлява България? Тези избори в Пазарджик го показаха. Слагат се едни дерибеи, слагат се едни хора, такива в България, които са спуснати от някъде в политиката. И тези, които слушат най-много, на тях им се дава пълно поле те да безобразничат. На тях им се дава пълно поле те да мародерстват. Нали България е в Европейския съюз? Как така ще се случват тия неща? Аз си представете това, което се случи на изборите в Пазарджик, да се случи в Русия или в Молдова. Или примерно да се случи в Беларус. Всичките наблюдатели ще отидат, ще го снимат, или в Крим. Ще стане страшно. Но може да се случи в България, европейска държава, и всичко да е спокойно. И всъщност партиите, които ги правят тези неща най-много, те да управляват. Значи, всъщност, те имат зелена светлина да го правят това нещо. Те имат карбланш да го правят това нещо, защото слушкат шефовете от Брюксел, а шефовете от Брюксел слушкат шефовете от евроатлантическите центрове на Демократическата партия зад океана.